С две. Айде, давай да ти дадем. Изтървах момента на гмуркането. Ами, ако не може да спре после? Ако не може и да спре? Не знам ли? Ето изключи апаратурата, спря. Ага. Това се работи. Работи, изключи. Сега ще караме на газ. Изключвам апаратурата. Секунда само. Аз пробвах с количката. Работи, спира. Спри. Изключи мотора.